Здрасти, Вера, аз съм Флакно. Днес цъкаме Fortnite Season 5. Това е първия клип и имам хубави и лоши новини. Хубавата новина е, че вече в мапа има пустиньон и има нови оръжия и има много различни нови градове. Но лошото е, че махнаха дъбъл помпа. Това е наистина много гадно. Някои може да кажат, че аз по принцип не обичам да ползвам дъбъл помп. Ползвал съм 2-3 пъти в клип, даже не знам. Махнаха го, ама това беше нормално, защото беше едно от най-развитите оръжия. И май на 26-ти, кога ще ви кажа датата, днеска сме 23-ти, имам още 3 дена и Epic Games ще дадат нови скинове, защото техния рожден ден е на 26-ти. Аз имам нов скин, защото аз съм от PlayStation и си взех PS Plus за 2 дена трябва и цъкам, по-точно си взех скина. Добре. Ще отидем в Dusty. Dusty се промени толкова много, че ще се хванете за главата. За мен някои хора казват, че приличат на някаква джунгла. За мен е прилича на Jurassic World, там когато избягаха животните. Наистина много прилича. Вижте, сега ще ви кажа. Сега да видя някой да го убия. Вече не знам нинджата, тия другите, какво ползва. Смисъл, пъмп, тактикъл. I love you, baby! Скъсах му главата на то. И това е новото оръжие. Много е развито. Има нещо. Абе, остай. I'm boss, baby. Лош ли? Стреснах се. Аре, един път да успея да няма тук е бати на това. Стресирах се в момент. Моето пиленце тук си играе с играчките. Няма да не се чувам много. I love you, baby. Имам 2 кила, имам дъбъл пъмп, а дъбъл пъмп. Heavy shotgun. Само ми трябва някакъв тук викам на кодес. Опа, болт. Да си максна. По принцип, който, нали, знае един ютубър и вика, идеи се взима повече от 2 оръжия, защото в смисъл, 2 оръжия са достатъчни, нали, не ти трябват, не ти трябват повече оръжия, просто можеш да вземеш някакъв чък-джък, например, някакви бандажи, някакъв медкит, например. Ама според мен е... Дай малко я.
Так, на меня замкнул. И вечером, между друг, хората умират по-бързо, не знам защо. Това е до някъде добре, защото набързо си правиш игрите. Оп, още първия кръг и 29 човека. Лич. Ух ты, я досахися. Два мами скучка буквально. А, той дошел со склада. Той бил то. Сега трябва малки шилд или един голям шилд. Още на хантинга ще би много малко хилд. Барай скорота. Това ще го кача, няма нищо да направя, защото то много ме изнерви. Просто... майките дейба.